Българо-американският стартъп Alcatraz AI привлече 25 милиона долара финансиране. Сега ще разберем повече подробности от Диана Ладжова, партньор в Silver Line Capital, и Венци Гайдържиев, основател на стартъпа. Добро утро и добро дошли! Здравейте! Добро утро! Предизвикателство ли беше намирането на капитал в тази доста по-сложна и променена среда в сравнение с миналата година, господин Гайдържиев? Интересен въпрос. Мисля, че ще е предизвикателство, ако бяхме започнали да търсим капитал тази година. Повечето ни инвеститори не се бяхме запознали с тях още миналото. Така че те напознаваха, правиха дилидженс за компанията край на миналата, началото на тази година. И мина малко време, докато остане цялата инвестиция. Но иначе икономическия срив, така да се каже, който се очаква или в момента става, стана след това, след като се запознахме с тях. Госпожо Лачова, вие как ще коментирате средата за финансиране на стартиращи компании в момента? И сега в по-силна позиция ли сте вие като фонд спрямо миналата година? По принцип, първо на първи въпрос за средата. Усеща се в момента доста сериозно намаляване на апетита на инвеститорите към инвестиции. Нали, това се дължи отчасти на факта, че имаме най-големия спад всъщност и в публичните пазари, е точно в технологичния сектор. Нали, едната причина. И втората е, че няма предвидимост в момента, която да каже кога ще има рецесия, в кой момент точно ще влеземе в нея. Например, по анализите на щатите, те вече са във второто тримесечие. Но това е пак доста особено за нашия район, тъй като тук имаме и геополитическа среда, която е по-специфична. И от тази гледна точка по-трудно е за нас като фондове да намерим инвеститори, които да инвестират с нас. И съответно е по-трудно и за компаниите да привлекат инвеститори. Участие, защото много компании все още търсят условия, които можеха да се предложат, например, точно преди една година. В момента много трудно фонд може да предложи условия, които са били адекватни миналата година. По-трудно намирате инвеститори. Вие какъв ресурс управлявате? В момента нашия фонд е 43 милиона евро. Като за всяка инвестиция ние търсиме и допълнителни частни инвеститори в нашата мрежа, с които да допълним с още около 20% общия рунд. В случая с Alcatraz имахме доста сериозен успех. Само в нашата мрежа, която са така по-известни български предприемачи, които имат реализирани ресурси, инвеститори, успяхме да събереме 1 800 000 евро от тях. Господин Гайдържиев, този спад в цените на акциите на технологичните компании, публичните на Wall Street, както и не публичните, видяхме понижени оценки в пъти на европейски еднорози, повлияли и на оценката на Alcatraz при настоящото привличане на финансиране? Всъщност не. Ние бяхме договорили нашата оценка още края на миналата година. С първата част на рунда, която затворихме началото на тази година. Така че добавяхме на рунда продължение на месец тази година, благодаря на тази оценка, която беше миналата година. Сега вече оценките са малко по-различни. Предполагам, че ако бяхме събирали сега пари, ще да напълни с оценка. Каква ви е оценката в момента? Тайна ли е? Може ли да споделите? Мисля, че е тайна. Да. Да. По принцип това не е публична информация и не се споделя, но истината е, че оценката им е разумна. Ние гледаме изключително много компании. Те подходиха по доста по-добър начин с инвеститорите, като идеята беше наистина да стигнем до пирна точка на това какво и инвеститорите, и компанията оценява самия бизнес към настоящия момент. И истината е, че за нас настоящата оценка е разумна, дори предвид икономическата обстановка. Само да уточним нещо, че вкарахте така едно предизвикателство в разговора. Може би в България тази информация е тайна и непублична, защото в щатите за почти всяко привличане на капитал последва официално съобщение, от което става ясно и оценката на компанията. Дори в специализираните сайтове за стартъпи има винаги актуална оценка на компанията. Не знам защо в България това е тайна. Всъщност не е точно така. Ние, ако примерно отворите някои от основните източници, PitchBook, други
нали, платформи, които всъщност предават всички сделки, нали, които се случват на частните пазари, голяма част от тях остават непублична информация. Може би докато са на някакъв по-ранен етап, да, но след като станат еднорози, те са валидирани. За да станеш еднорог, ти трябва да кажеш, че оценката ти е, да, вече над 1 милиард. Тогава вече това е, да. Да. Кажем, за мисля, че процент, последния път, като бях тук преди месец, си отговорих на въпроса, оценката ни е между 50 и 100. Значи може да работиш с... Между 50 и 100. Чудесно. Темповете на развитие, с които се развива Alcatraz AI, кога ще ви позволят да се доближите до статут еднорог? Надявам се следващия рунд. Зависи от много неща. Макроекономически влияния, геополитически влияния. Нашите клиенти са предимно големи корпорации и правителства, които в момента съставят бюджети за тази година, за следващата година, за последващата година. Ето, това е много интересно. Фирмите в момента съставят бюджетите си за следващата година. Как усещате, че се променят числата за инвестиции, особено в тази част, която се занимавате вие, софтуер за лицево разпознаване? Как се променят бюджетите им в тази посока? Намаляват или все още отпускат сериозни суми? Виждаме, че ще отпускат по-големи суми тази до година в сравнение с тази година. Все още пазара не се е върнал от преди 3-4 години преди COVID. Въпреки притесненията от рецесия, ето, когато споменахме, че щатите вече са в техническа рецесия. Да. Ами, това не е точно техническа рецесия, която, в която ние играем. Ние играем в физическа сигурност на корпорациите. Те до сега, последните 2 години, инвестираха в това техните работници да живеят в къщи и да работят с cyber security tools. Сега в момента започват да инвестират пак в физическа сигурност, понеже работници все повече и повече се вършат на работа. Да попитаме госпожа Ладжова за оценките на стартиращите компании в момента. Разбрахме, че при Alcatraz няма промяна в оценката, защото процеса за набиране е започнал още преди месеци, но като цяло за тези дружества, които сега започват да набират капитал, там вече оценките падат ли? Да, със сигурност започват да падат оценките, като, нали, освен технологичните, до голяма степен, нали, се отразява това и на бизнесите, които са към директни потребители, B2C, нали, тъй като те първи всъщност усещат инфлационните процеси, нали, и това директно рефлектира върху маржовете им. Съответно, те в момента все още тръгват с идеята, че, нали, самия мултипъл на оценката трябва да бъде както е бил миналата година, но всъщност и маржовете и потенциал за растеж при тях в момента са по-ниски, нали, което просто е въпрос на преговори с всяка отделна компания. Основателите на стартъпи успяват ли да се преборят с егото си и да преглътнат тези падащи оценки? Да кажат, голяма работа за нас, важен е дългосрочния хоризонт. Важно е къде сме след 5-10 години, а не факта, че сега оценката ще ни е по-ниска и фондът ще вземе малко по-голям процент. Ами аз бих отговорил на това. Значи, ако един стартъп е много млад и фаундъра, основателя няма опит, основателя би казал, че оценката е нещо много важно, но фактически не е. Особено в такива икономически явления, които виждаме, няма значение оценката. Важно е да имаш достатъчно капитал, за да минеш от другата страна на рецесията. Така че всички мои приятели, които познавам, Seed, Series A, Series B стартъпи, те продължават да набират капитал, независимо на каква оценка, само да имат повече от една, две, три години runway, за да стигнат до следващото ниво на фандинг. Кои са най-активните инвеститори в стартъпи в момента, господин Гайдаржиев? Има ли промяна от най-активните миналата година и най-активните сега? Не мисля, че има. Даже по-големите инвеститори, като Sequoia и Андресен Хоровец, те събраха още повече голям капитал и трябва да го деплойнят по някакъв начин. Вашето мнение, госпожа Ладжова, промени ли се структурата? По принцип цялостно структурата не се е променила и според мен до голяма степен, но вижда се всъщност търсене повече на альтернативни инвестиционни инструменти, просто заради факта, че останалите инструменти вече не носят доходност. Тоест, като, например, альтернативни инвестиционни инструменти, инвестиции в стартъпи, инвестиции в фондове. Нали, тези инвестиции по принцип те са по-дългосрочни, с по-голяма потенциална възвръщаемост.
Алтернативата до сега, която много инвеститори използваха, които са нали, цялостно и с по-намален риск търсят инвестиция, бяха нали, публични акции, публични облигации и такива портфолиа, които в момента в настояща обстановка започват да дават отрицателни стойности. И всъщност това до голяма степен ги привлича към алтернативните, към фондове, към стартъпи, където риска им е по-висок, но имат и някаква потенциална възвръщаемост. И такива инвеститори, които допреди генерираха примерно 3-4% от стандартни портфолиа, в момента са с отрицателна възвръщаемост по тях и търсят нещо, с което да диверсифицират, нали, което много често е стартъп и фондове. Естествено, нали, това има предвид, че и много хора в момента пазят кешовите си наличности заради непредвидимост на пазара. Господин Гайдаршиев, казахте, че пред сесията за сега не се отразява на потенциалните ви клиенти, които отделят ресурс за технологични решения за лицево разпознаване. Какво обаче е най-голямото предизвикателство в момента за вас? За нас най-голямото предизвикателство е винаги е било да затворим бързо един клиент. Ние работим с големи компании, с много отбори, много условия, регулации, които може да идват, ако работим в Америка, на щатно ниво, на федерално ниво и самия sales cycle от примерния разговор с клиент до последния, когато вече е минал пилота и не се може да скалираме нашите deployments, може да е месец, може да е година. И ние не знаем, единствената ни индикация е бюджет, който вече е станал ясен, реален в корпорацията. Има някакъв проект, който е върви. Някаква сграда се строи, има нещо, което в момента става и има много ясен таймлайн, кога трябва да бъде само. Госпожо Ладжова, променещата се среда на финансиране, за която говорихме, ще доведе ли до предизвикателства в отношенията между предприемачи и инвестиционни фондове? По-трудни ли очаквате да бъдат разговорите в следващите месеци? Ами, по принцип, винаги в среда, която е, нали, включва предизвикателства, разговорите са по-трудни, отколкото среда, в която компанията расте и всичко се случва по план. Така че това ще го има със сигурност, но това е свързано и с вашия въпрос за егото, понеже според мен не е единствено по отношение на оценката. И успешните предприемачи всъщност излизат, че са точно тези, които могат да си направят по-добра самооценка за това от какво имат нужда и какво са готови да направят като компромис от тяхна страна, защото истината е, че между инвеститори и компании, за да сработят нещата, винаги е въпрос, нали, на взаимни компромиси, като компанията е много важно, нали, да вижда и добавената стойност на инвеститора, нали, т.е. тя да е готова да приеме някакви съвети, обратна връзка, нали, които естествено трябва да бъдат конструктивни, но нали, това е все пак идеята. Така че по-трудни разговори ще има. Но... И в любовта и в стартъп финансирането компромисите са важни. И точно като в любовта, когато един стартъп, особено в ранна стадия, вземе инвеститор, това е като малък брак. Наистина трябва да се харесате, понеже вие ще бъдете заедно много дълго време. И на финала, господин Гайдаршиев, много се говори последно време за различни инициативи за насърчаване на стартъп средата в България. Сред тях се включват стартъп виза, специално гъвкаво дружество, което беше предложено от Българската асоциация на стартъп предприемачите BESCO. Какво мислите вие, така като гледате малко по-отстрани, но в същото време и познавайки вече българската екосистема? Много съм горд това, което става в България последните 4-5 години. Аз ги познавам повечето фаундери, които направиха тези организации тук, даже в Калифорния има няколко. Когато аз стартирах българската ни организация тук на Alcatraz 2016 година, нямаше почти нищо. А сега инфраструктурата за стартъпи е наистина невероятна. Така че аз мисля, че България ще бъде един от лидерите на източния пазар в Европа за стартъп. И вашето мнение, госпожа Аладжова, от какво има нужда стартъп средата в България, за да се превърне по-бързо в лидер? Значи в момента със сигурност, нали, няма нужда от повече пари. Пари на пазара в момента има. Има доста фондове, които инвестират, особено в ранен етап. Истината е, че Алкатрас не са изобщо в толкова ранен етап. Ние като фонд по принцип инвестираме в по-напредналите компании.
Но това, от което има нужда според мен средата, е повече успешни сделки, които да са реализирани на българския пазар с български компании, защото това е метрика, в която ние все още не сме силни. Ние сме силни много в брой инвестиции, нали, спрямо нашите съседи. Силни сме в брой стартъпи, но това, което трябва да, за да ни изкара отгоре на пазара, са точно успешни изходи от сделки, успешни придобивания от стратегически инвеститори, нали, с които вече, нали, да излеземе като район, който не е само финансиран, но и реализира успешни компании. Благодаря ви много за това участие и успех. Диана Ладжова, партньор в Silver Line Capital, и Венци Гайдържиев, основател на Alcatraz AI.